Здравейте, пичове, аз съм Никса и добре дошли в днешното Fortnite видео. Както сте разбрали от заглавието, се обзаложихме с Dynamix, че ще поставим световен рекорд на мапа му в Fortnite и залога беше 1000 V-Bucks, така че останете до края, за да разберете какво се случва в видеото и дали с Крис успяхме да направим световен рекорд на мапа на Dynamix-ото. Динамикс чуваш, ама? Да, чувам. С Никсата сме решили да направим световен рекорд на мапа ти. И искаме да се фанем на един облок с тебе. Ако спечелим, ти ще ни гифнеш неща за 1000 V-Bucks. Обаче, ако не успеем да направим световен рекорд, ние ще трябва да ти гифнем нещо за 1000 V-Bucks. Хубаво, обаче не знам дали ще успеят, защото световният рекорд е за 4.30 от Тивчо, което е... Не мисля, че мога да се подобри. Ами 4-30 минути... Мисля, че е доста възможно за нас. Да, 4 минутки не ни Е, па плащат. хубаво, вярвам в вас. Най-вероятно Ще видим накрая. успеем и ще си изберем просто някакви готини кирки и неща. Или танц, да. Което Да. е Не, доста залог. по-скоро звучи като къси и лесни 1000 V-Bucks за мен. Ама е късмет. Ами... Ще видим, Да, добре. Целта ни е да стигнем до най-горе за по-малко от 30 минути. Да не успеем, Би трябвало да Ще се видим получи. какво ще стане. Доста е голям мапа, Динамиксто доста усилия е положил. Ние не сме играли OnlyUp. Ти играл ли си? Аз не съм лично. Не. Така че това е за първи път са към OnlyUp Да, и това е това е първия Dynamixo мапа. За мен е чест. А то ни се трупа време, брат, трупа ни се Давай, време. давай, трябва да почваме Аз... по-бързо. Добре. Мале, аз не мога да си представя някой пичове как го спидрънва това, колко трябва да си добър. Ева си стъпката, ако паднеш, И губиш си! Ами аз се паднах. изкара късмет. И двамата ли паднаха? Не бе, човек. Бе, човек. Бате, аз тук На малко... мене са ми потни. Ох! Потни са ми пръстите, мале, как почнах, не знам. Чак, тук има скип. Ти си доста бърз обаче, научил си се с новата механика. Да, доста бързо. Не, човек, аз съм Бате, така. за помъл! Потен съм аз вече от този мап. Доста суети го е направил Dynamixo. Личиш, че е за суитове. Така аз съм на нов рекорд. Не знам ти ли ме виждаш на лампата отгоре се качих. Не, няма как. Аз имам чуш, че този мап е просто за да дразни хората, едва ли. Да. Просто да кара да рейдж квитват хората. Да, те хората добре, че не виждат колко опити имаме. И колко блъскане, за да стигнем до тук. На чекпоинт ли? Не, защо казах? Паднах и съм в началото. Паднах и съм в началото. Човек. Дай да се концентрираме, дай да се концентрираме. Паднах и съм в началото. Това Аз- Dynamixo ще му щупа главата. Бате, това не е... Това е сред... Еми, пак не знаем това. Бате, и аз намерих я Направи бати. инициативата, те изчакам. Виж, ела, добре. Ел тука. Ел тука, ти можеш директно да скочиш тука, не трябва да заобикаляш там. What? Да. Това време ще пести. Това за рекорда ще ни е доста полезно. Ел тука, виж. Вместо да минаваш по търговете. Да. Как мислиш, гениално ли е откритието ми? Със сигурност само. Влакче на емоциите в този мап се получава. О, да. Определено ще ми остане доста приятен спомен. Какво става? Не! Да, защото просто натиснах Space. Не! Абе брат, спри да ме участваш, човек. Динамиксото какво е направил? Аз чаках, че ще е доста по-лесно, когато се заложихме с него. Гледай. Чакай. Горе на дървото. What? Това е гениално. Това е Аз- гениално. Как се жи? Ахил е на рибарската къща, то хубаво съм на нея, ама... добре човек, аз се отказвам. Стига бе, човек. Не бе, човек, Остана. няма да играва вече, така окей. Не! Ти ме избута. Ти ме избута, бе, човек. Аз знаех, че мапа е направен толкова по-дълго, нямаше въобще да се Аз хващам. нямаше да схващам на база такава крупна сума. Не ми става смешно, като говориш такива неща вече. Това мога да става клипа. Ще казвам всеки шорт, като ти не ми казваш. Аха, Мисля, да ти имам казвам. чувството, че се опитваш да направиш по-добър рекорд от мен и да вземеш всички V-Bucks. Което не е доста добре, брат. Трябва да ми Ето как! Майко, аз съм бил много тъп. Ето бе, човече.
Ами не мисля, че си билта, просто Dynamix е направил Просто мапа. да. Нямаме друг избор, трябва да го минем, защото аз изхарчих всички V-Bucks. Виж чата. Какво да видя? Това е нов ачивмент за мен. О май гот. Чак сега погледнах още колко нагоре има. Да, и малко ми стана лошо, често казвам. Не знаех, че има толкова още. На мене малко ми приушава, да ти кажа честно. Аз си мислих, че дървото е почти накрая. Просто не можеш да се Майко! хване за това нещо. Аз съм amazing. Това легло май ще ме изстреля. Аз съм гений, човече. Аз наистина съм Наистина. гений. Значи капана се оказа буст. Капана се оказа буст към бъдещето ми. На нови висоти съм. Опа, сини столчета има. После, майко човече. Какво? Имаше фейк? Never back down. Never give up. Пък ти си... Да! Падна ли? Скочих. No way. No way. Стъпиш на лодката и се подхлъзваш. Не! О май гад! Не! Бате, какво да правиш форт? Давай. Не! Аз сте спектатор. Не. И аз падах, човек, мисля, че това е... Не ме, пичове, вие в коментарите може да напишете дали искате част 2, как до края на мапа да се опитаме да направим световният рекорд, тъй като успяхме до половината мапа, което пак е доста добър резултат, като за час и половина игра, не знам, вие ще кажете в коментарите. Пичове, много ви благодаря, ако сте изгледали видеото до тук. Ако е така, напишете в коментарите хаштаг 1000 V-Bucks. Също така, ако искате част 2 да я видите, ще бъде в канала на Крис, за който ще оставя линк в описанието. И ако ви се играят къстъм игри за награда всеки един ден, заповядайте в Дискорда, който ще оставя също в описанието. И чуваме се в следващото видео. Благодаря ви много, че гледахте.